Това не искам да ми се случва никога повече. С това изречение започва промяната за повечето хора. Но ето къде повечето от нас бъркат. Грешката, която повечето от нас допускат, е, че вместо да използваме тези ситуации като трамплин за положителна промяна, зацикляме върху това да мислим кой е прав, кой е крив, кой е виновен, кой трябва да поеме отговорност и къде точно е вината. Сега ще ти кажа защо това не работи. Защото в този момент зацикляш в така наречената аналитична парализа. Опитваш се да промениш минал момент. Това, което води до качествена промяна в такива моменти, е промяната на нашата вътрешна нагласа. Ако успееш да обработиш емоцията, ако успееш да анализираш ситуацията и да си извадиш извод и ако промениш действията си, значи твоята нагласа се е променила. Ако искаш да разбереш как се прави този процес и как да прилагаш тази стратегия във всяка ситуация от живота си, ела на моя мастер-клас Mind Master на 1 септември от 19:30 онлайн.